Здравейте! Намираме се в много любим мой апартамент, който е изпълнен с женска енергия. Тук сме съчетали цвета на 2024 Параскова с кафеникъв нюанс, който се оказа, че е цвят на 2025 година. И така балансирахме и миксирахме цветовете, за да създадем уютна атмосфера. Клиентката ни се довери и изпълнихме всичко по проект, което може и да видите. Нека поразгледаме заедно. Ето ни при кухнята. Заложили сме летосветление с сензори. Вратичките са от MDF фризован с цвят по избор от каталога на РАО. А за гръбна кухня сме използвали много нестандартно решение, именно италианска мазилка, която може също да бъде тонирана в различен цвят. Тя е много лесна за поддръжка, тъй като може да се чисти с четка и е гладка. По този начин сме избрали да я обработим. Тук сме запазили линията на кан дръжките, която е съединена заедно с хладилника и се получи много добре като изработка. Представям ви и холната част с разтегаем диван и много интересни арки, които са продължение на тавана и завършват зад телевизора. Това е цветови акцент, който разделя помещението по функция и в същото време е много декоративен и красив. Преминаваме и към работното място, което сме направили за клиентката. Ето 90 см плод, който е достатъчен за нейните нужди. Стол, същия от серията на трапезната маса и декоративна преграда, която играе разделяща роля между работното място и кухнята, която видяхме.